Здравейте, метели! Така. Има ли от каварна? Няма. Защо да няма от каварна? Между другото, яйцата ми са истински. Ако искате, може да се чукнем и с вас. И чакай, че ще се чукни ми. Има време. Добре, искам... кой е този човек с вас? Ще обясна. Искам първо да кажа, Христос воскреси. Христос обаче воскреси в Иерусалим. Да. А метал звездите възкръсват в каварна! Пита тази вечер господин Трифонов. Да. Не се занимайте с яйцата. Мине, защото тръгнаха да се събарят. Между другото, може да има запъртък. Не, няма запъртък, не мирише на такива неща. Значи тая вечер съм тук с моя стар приятел, който дойде уж за малко. Да. Но вече 10-та година не мога да го изгоня от каварна. Рок легендата! Джун Лото! Хела Бугерия! Хела Бугерия! Jesus Christ възкресе! Между другото, господин Трифонов, за Джон Лотън имаме нас един специален подарък, една китара. Искам да му я подаря специална изработка. Не! Цонко, май френд! Не! Това е чист цинк! Абе, не дей да... Боли ти, не може само ти я подаряваш китари, аз ще подаря на Джо Лотън китара. Да. Това е чист циганин, правил я циганин, лютиер, скамарна. Лют циганика, това е чист цинк. Китарата е евтина, подарявам ти я, между другото имам една сребърна китара, но не има подарявам я. Thank you. Пока! Искам да само покана Ванката. Между другото, с Ванката не можем да направим един концерт в каварна. Той ще е фронтмена. А, заповядай, Ванка. Ще дойдеш в каварна? Ще дойда. Уважаеми зрители, аз искам да благодаря на Цонко. Цонко, my friend. Yeah! Thank you. Thank you, че ме прилети в каварна, където звучи рок навсякъде. Бирата е cool, а до гарата правят страшна капама. Можеш ли да преведеш, че не разбирам английски? Какво казва Джон Лотън? Догарата правят страшна капама. Догарата правят страшна капама. О, е, разбира се! Капама! Много вкусно! Джон, сигурно вече знаеш, че в България има ми традиция да се чука ми с яйца. Предлагам да я спазим и традицията с Джон Лотън. Аз имам яйца. Се чукнем и с тебе. Добре, тримата се чукнем. Не, чукайте се вие, аз просто казах, че моите са истински. Еми се чукаме всички, като сме тръгнали. Значи ти... Ето аз ще взема, той ще е с това чалга яйце, вижте го. Чалга? Ще да го не счупи ми. Ей, кое е това чалга яйце? Ми чалга яйце, шарено. Това което така, а това моето е, аз съм с хеви метал, е тук да се види, хеви метал яйце. Кое е това хеви метал яйце? Червено! Ще ви предлагам да си чукни ми. Добре. Ето, вижте. Добре, Цонко. Готов ли си, май френд? Искаш аз да те чукна. Добре, май френд. Ето! Виждате хеви метала, пак би чалгата. Видяхте ли? Ти ме разби, Цонко. Чалгари долни. Значи все пак искам да поздравя Кукубен с Великден, защото те са единствени ти у нас, които правят чалга с човешко лице. Yeah. Ако искате да се чукни ми с вас. Изпочупихте ги, бе. Винаги съм си мислил, че по телевизията всичко е бутафорно. Ето, чукай ти. Ако искате аз да ви чукна. Ето. Ето, вижте. Чукам пак метала в обеди чалгата. Я да видя вашето яйце. Да видя вашето яйце. Аз казвам ли да видя вашите яйца? Дайте да видя вашето яйце. Не може. Дайте да видя вашето яйце. Дайте да го видя. Ако искате да ги видите, да сложим точка 18. Дайте да видя вашето яйце. Дайте вашето яйце, червеното. Дайте го. Дайте вие вашето яйце. Цонко, дай го яйце. Моето е щупено вече. Добре, ще ви дам моето яйце. Дайте да го видя. Ако не сте хапнали, ще ви чакаме да се нахраните. Ей, аз имам едно. Дай му, че е гладен. Дъгам. Това е чалгато яйце. Дайте да видя вашето яйце. Дайте го. Еми ето, па вижте го. Дайте го. Ми давай.
Хай! Ей, Цонко, ти мамиш! Не, това яйце не истинен бияч! Иска да ви кажа, че мен е май френд. Цонко ме научи на български. От него научих първите си думи. А добрие, мерси и хеви метал до гроб! Е, е, Цонко! То каза? То каза? Да, добре, мерси и хеви метал до гроб. Thank you, thank you! Значи, на времето аз въведох Джон Лоутън в особеностите в живота у нас. И, какво стана? Казах му, Джон, в България най-трудни са две неща. Кои? Когато си видиш декемврийската сметка за парно и когато трябва да ходиш до туалетната след като си пял люти чушки. Не, Цонко, my friend, искам... Каза? Ял люти чушки, не, не пял. Каза? Цонко, my friend, Цонко, my friend, приятели мой. Yeah. Искам да ти се оплача от Глен Хюз. Той ми направи бомба. Бомба? Какво каза? Каза, че Глен Хюз, като се оплаче, му е направил бомба. Не знам. Браво, много хубав английски, браво. И си... Да, си то... Ама аз говоря на български, Цонко, ти ме научи. О, да. Това е български. Да, забравих. Да. И си тръгнах без да си плати найема на двустайната панелка, която ти ми даде в кавърна. Помниш? Помня, разбира. И сега аз трябва да плащам тока и водата, а той имаше навика да оставя водата да шорти, докато дойде топлата. Аз винаги съм знаел, господин Трифонов, можете ли да свирнете? Не, не, приятели! Свирнете де! Значи аз за Джо Лоутън, където казва, винаги Глен Хюз. Винаги съм знаел, че Глен Хюз е кофти пич. Муши, тапанар! Нима кефи, бе! Просто нима кефи. Още, като ми се издрайва на тепицерията на колата в последния джулай. Беше рао и руска салата, да не поменяваме за хаба. Значи, тази година съм обявил тотална война на чалгарите. Наредил съм на всеки магазин да сложат стикери забранено за кучета и фенове на Джена. Освен това... Аз харесвам на... Джена. Джена пее много хубаво. Аз се харесвам, но съм забранил. Освен това, на входа на града съм пуснал салфетки на половинцина. Кой си купи? Долен чалгари. Абсолютно, абсолютно. Кво каза? Каза абсолютно, абсолютно си прав. Можеш ли да дойдеш тук да превеждаш? Не. Аз добре. Много лайквам каварна. Лайквам я. На един концерт му викам на Цонко, винаги, когато свиря в каварна, ме облива една прекрасна топлина. Сигурно е от емоцията. Той ми вика, не от емоцията, а от това, че се напикал. И как беше лафа? Да е. Старост, не радост. Да, старост, не радост. Кво каза? Преглотни, ще продължим. Цонко, аз да... говоря на... Значи, в каварна, мога ли да кажа ли да приключи ми? Ще ви спра. Ма спирени. Ние сме за спирени от самотно. Тиха, пни, ние ще продължим. Като преглът, значи, в каварна... Има яко рокажи, които пият много бира и все ми питат, Цонко, къде да пуснем една вода? Донеси му и малко козунак. Значи много фенове няма къде да пуснат по една вода. Знаете, че има много холестерол в жълтъкът. И много хора ме питат, течат лигите вече, Цонко, къде да пуснем... Цонко, няма сили да отидем до квартирата, къде да пуснем една вода, като спият бира. Викаме, той е блок, чиято фасада е нарисувам кондио, виждате ли го? Ей, там пикайте всичките. В каварна на плажа най-гадните две неща, които съм хващал, господин Трифонов, са чалгари и трипер. Аз правя всичко нужно да популяризирам столицата на рока каварна. Наскоро викам на един приятел, искаш ли да ходим в каварна да слушаме Черната овца? А той ми вика, не мерси, аз ти на Търнър не я харесвам. Значи, колко яйца изяте, мога да кажа. Не ми си жив и здравам. Значи, това лято туристите, на той мислим да направим музей на рок-музикантите в каварна. Къде? В каварна. Слушай, значи в кава. Събрали сме доста експонати за музея. Памперса на Глен Хюз, чинето на Джон Уолтън,
И първият автограф на Слави Трифонов върху папирус. Е, е. Цонко, Цонко е very good metal. Заклявам се. Си very good metal. Oh, thank you. Heavy metal. Той сам продава билети за концертите, като ходи на плажа и вика: хайде на металиката, наслада за ушите, гимнастика за гръгата, балсам за душата. Точно така. Видеото... Колко ще ти стане лошо, бе? Ай, ще издам и аз едно. Значи, накрая искам да питам, знаете ли, няма какво шух, ще ги ядем. Знаете ли в коя ситуация може най-лесно да се стигне до конфликт? Знаеш ли в коя ситуация може най-лесно да се стигне до конфликт? Когато човек от Каварна попита човек от Димитровград: ти каква музика слушаш?